Приятели, да ви покажа, тук сме в местността на Ау, горе в планината на 1500-600 метра надморска височина. Вижте, тук всяко едно изградено нещо си има от кой е дарение. Вижте, Шпаркасе е дарение. Това цялото нещо тук с пейчиците. Люлката е дарение от Биер, някаква марка. Тези дръвчета са засадени от Крън. Това е хотела. Това е направено от Руф. Виждате го. Това дръвче пък е засадено от друга фирма. Goldener Harschnitt. Това пък тук е направено от K&N Bratwurst Technik. Този батут е дарен от Raiffeisenbank. Парзалката не знам от кое е дарение, но явно си е от общината направена. Ето това дръвче и то си е от общината направено. Там, където няма, това е от хотел Адлер, тази люлка, построена за децата. В хотел Адлер работеше жена ми преди 2 години. Чистеше стаите, баните там, сауните и всичките атрибути. Това пък е от Волке направено дарение. Това дръвче си е от общината. Няма стикер тук. Тази катерушка ли е, какво е? Амхолдан. Това е пък друг хотел. И така, виждате хората и бизнесите, които са тук, правят дарение на общината, в която живеят, за да може да се заселват повече хора. Но тук никой не ги кара да теглят кредити и да стават култови предприемачи. Нали, тати? Орфи! Кажи здравейте! Хайде да играем, тати. Оставям ви, приятели. Надявам се да ви бях полезен. Ние ще поиграем с мълчугана, защото затова сме тук. Живи и здрави! До нови срещи!